Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком, както всеки петък. И днес имам удоволствието да кажа добре дошъл на Сашо Диков, автор и водещ на предаването Евродиков. Тази вечер в 20 часа, надявам се, отново ни очакват интересни минути. Очакват изключително интересни минути, като веднага бързам да кажа, че днес е премиерата на един проект, за който говоря. Опиумното трио. По-късно, обаче, като в читалището театро, накрая на моето днешно участие, ще разберем кои са трите умни, интелигентни жени, които ще говорят и за какво ще говорят. Така че, до вечера премиера на Опиумното трио. Преди това обаче, уважаеми колега Колев, една друга премиера, която се състоя днес, голям спектакъл, голямо нещо, Ревизор. Ревизор, когато ти излъчи преди малко фрагменти от неговото изказване, то наистина беше крайно драматично. Трябва да ти кажа да спомена професор Вучков. Слушам и не вярвам на очите. Точно така. Значи, само че, както Веско Дремджиев обича да казва, няколко пласта има в цялата тази история, очевидно. Затова ние първия пласт е драмата. За мен беше видимо развълнуван, притеснен Ревизор. Той беше емоционалният тон, показваше, че има при това, някакво напрежение. Аз от години не помня някой министър да отиде да поиска, да не е включен в парламентарния контрол, да отиде да поиска да говори по някои проблеми, то толкова драматичен проблем, какъвто е проблема с водата. От думите, които изговори днес Ревизоро, става ясно, че в държавата цари абсолютно безобразен хаос и то по адрес на такъв важен ресурс като водата. Защото ние ще страдаме за това. Именно. Как месеци наред писма е написал, докъде ли не, никой не му обръща никакво внимание и забележете. Той тича в парламента. Не отива там, където трябва да отиде. При падишаха. Да. А тича в парламента и в изключително емоционално изказване прави на пух и прах системата. Сега системата за... и че Бургас се оформя като втория Перник. И нещо друго каза той, че тези изградени съоръжения по времето на соца са били уникални и са давали невероятна възможност. Така, и дават и сега, само че не били допоручени. Някой пък в Пловдив и около Пловдив сумати от напоителни системи били унищожени. Въобще апокалиптична картина. Да. И че не могат да се разберат регионалното министерство и екоминистерство, кой какво да строи, как да прави, че никой не му обръща с месеци внимание на докладни... Да. Хубаво го каза, но след това отиде до Министерския съвет. Разбира се какво стана. След което падишаха го извика и така както беше наперен в парламента Ревизоро, вижте как е подвил лапички пред падишаха. За малко само да покажем кадрата. Добре, нека да го видим, колеги. Да. Дай да видим сега какъв е плана, какво може да се направи. Докато се радват другите, че с тебе сме в конфликт, да може да им отговорим адекватно с какво се върши, какво ще свършим. Следните 30 години не имало конфликт, добре сме се разбираме. Така че... Едва ли сега ще има конфликт? Да. Искам да ви запозная с ситуацията във Варна, това е графика, Бургас, това е графика, която... Уважаеми зрители, как се радвали другите, че са в конфликт, ама... Този човек в ляво на екрана все едно, че пада от Марс. Този човек в дясно на екрана тича в парламента, вместо да е отишъл отдавна при него, че толкова важен проблем не се решава с месеци. И изведнъж втората част от театрото вече пък отива при него, при което падишаха, казва, бе, няма проблем, бе, първо, второ, трето, 100 милиона евро имаме европрограми за напоителни системи, решаваме, няма така. Тогава какво излиза? За какво тича в парламента? Интересно е другото. Вече в Рокнес има конспиративна теория, според която без гръб от Пеевски Доган Ревизоро не е такъв самоубиец или някакъв такъв гръб сериозен, че да прави такива неща, на които прави на нищо кмета на Бургас, тъй като става, че кмета на Бургас бездействал. Все пак кмета на Бургас е заместник председател на ГЕРБ. Ревизоро иска смяна на една заместник министърка, която била човек на Димитър Николов.
удар срещу Николов. И те смениха. И те смениха. Нови две ще нагласяват. Така че този, това читалищно театър очевидно има втори, трети и не знам кой план. Само но... да прочета заглавието от Frog News днес. Днешният ход с Ревизоро е индиректен удар на Борисов по Пеевски. Окей. Okay. Какво е, как? Личи си, че някакъв нещо нагласено има. Да. Първо, не му е работа на ревизора там да тича вместо да отиде при Борисов. И изведнъж падишаха се удре по челото и казва, как така, бе? Що не дойде тук, бе? Сърдати се. Разбираш, пореден цирк. Но самия факт, че от месеци изключително важни проблеми не се решават държавата и трябва падишаха да се намеси, е достатъчно. Така... Направи ли ти впечатление нещо, като гледаш материал? Аз сега се загледах. Един документ, който му донеси ревизоро, ако го взима, сгъна го на две и почна да си пише. Неговите истории с там чертежчетата, които и той е художник, Бойко Борисов. Добре, да, давай други, да, да видим. Нататък, какво стана с Гурково? Сега, вчера нашия екип беше в Гурково. Гурково, аз не предполагах, чух от Цветан Цветанов, че е най-големият работодател в цялата област, който дава хляб на 600 човека. Има оборот от 100 милиона лева фирма, която прави метални опаковки. Включително да. За уискита. Демек, не е скрап, не е обикновена ламарина. Та този най-голям работодател в Гурково е подложен на сериозен тормоз от кмета, който е от ДПС. И да. Фактически ходих вчера нашата Златина репортерката, отиде там, това са цигански къщи, които според бизнесмена Атанасов са незаконни, или поне някои от тях са незаконни. Кметът толерира това незаконно строителство, защото според Атанасов има благодарение на циганските гласове е станал кмет миналата година. Всичкото отгоре бизнесмена е записал опитите за купуване на гласове и миналата година е свидетелстват пред прокуратурата и полицията за тие. Нищо и половина. Терор от страна на кмета. Нищо и половина. Сега, до вечера ще гледаме интересно и другото. Ще гледаме всичко най-интересно. Интересно е, че миналия петък, след като излъчихме репортажа, интервюто с кмета, на другия ден ми се обажда бащата на Златко Баретата. Който каза, аз съм бащата на Златко Баретата, гледах с нощи предаването и мен ме тормози кмета. Така че и тази тема е... Крайно време е кмета да дойде, да седне при тебе, да обясни за така, който. Говорих с него, казах му, че няма как аз да отида, но до вечера ще чуем мнението и на кмета. Темата по всяка вето ще продължим още, защото не може... Значи само в обърканата държава като нашата би трябвало най-големия работодател вместо всячески да е подпомаган от местната власт, пък и не само от местната, все пак бизнес за 100 милиона оборот. Да. Те гледат как да го прекарат. Сега тук отиваме към следващата тема. Иво Мирчев, това е шведския премиер. Да, ние го излъчихме преди няколко дни. Да. Така, това е историята, където Иво Мирчев, той дава свой коментар на събитията. Шведския премиер се обръща към сънародниците си с драматично обращение по повод COVID-кризата. Интересно е, че няколко дни по-късно Бойко Борисов и той се напъна с едно обращение, което се оказва, че в немалко изречения са приписани от обращението на шведския премиер. С Иво Мирчев говорим именно, 25.11, именно говорим как е стигнал до това, че да сравнява шведския с българския премиер. Какво, откъде се е добрал до тая информация. Отделно това относно въобще нещата тук, протести и така нататък, какво не чека, как не чека. Тъй, че много е тъжна цялата тая история. Това е само малък штрих, може би най-безобидният гаф на Бойко Борисов. Онзи голям гаф, според мен, е, че не случайно беше пропуснато цялото лято да не се вземат сериозни мерки, защото по мое скромно мнение, ако бяха се взели сериозните мерки, наскоро здравният министър изплюкаме, ако бяхме затворили държавата, щяха хората да протестират. И аз си представете,
протестиращите хора заради затворен бизнес, ако си бяха се озили с протестиращите, организираното тронното трио. Нещо не се получава в нашата държава. Какво щеше да се получи тогава? Mm-hmm. Само че Бойко Борисов очевидно реши да жертва сумати хора, здраве, животи, за да запази с няколко месеца още властта си. Другото, за което говорим довече, разбира се, за пълния фарс, наречен нова конституция, комисия на Деси Атанасова и теб. За да се стигне до това, че днес парламента отмени създаването на тази комисия. Да, действието. Не създаването, а действието на комисията. Във всеки изминал ден абсурдите, то не става дума просто за слабите управленски решения, за абсурдите в държавата на управленско ниво, от всякакво ниво стават без... Това решение бе взето съвсем скоро за конституция. Естествено, че съвсем скоро, съвсем... Деси Атанасова ли беше шеф? Деси Атанасова като шеф на това. Гербаджиите не посмяха да кажат кой е писал и както и да е. Сега даваме тая снимка на Миньо Стайков в уния му години, когато беше един от най-големите бизнесмени. Ветко Рабаджиев е това в дясно. Ветко, който в момента се бори за живота си. Mm-hmm. Това, което ми каза човек, че той е от COVID с много тежко състояние. Туморните маркери са му 4 пъти над нормата. Какво ще стане с Ветко и как един Господ знае? Миньо Стайков е жив скелет, който с количка и валидна го докарат и връщат обратно. Отделно това повода, за да ги казвам тия работи, се оказва, че на Николай Банев трябва да се направят 3 операции, за които операции говори една от неговите адвокатка, която е до вечера гост. Тук не случайно казвам всеки, не всеки, но може и большинството хора се казват, абе, майне ги тия, как здрави прави, знаеш, като влезе в ареста, се изпоразволяха. Една година да свиш там. Така, само че повече от 2 години е Банев там. И става ясно, абсурда. Николай Банев трябва да бъде опериран в кръста, някакви тумори и е така. Той казва така, искам да ме оперират в МВР болница, забележи. Те му казват, не, няма в МВР болница, прави да се на болница. Как ти звучи? Как ти звучи? Странно. Не странно, абсурдно. Само че какво се оказва? Че единствено в МВР болница няма да бъде вързан с белезници за леглото след операцията. Разбираш ли? Да, това не го знаех. Ами аз не го знаех. И когато за пръв път, преди няколко месеца, една от неговите други адвокатки ми каза, викам, няма логика, бе. Той да иска в МВР болница да се оперира, прокуратурата ще му каза, не, прави се на болница. Защото там трябва да лежи с... С белезници, да. Ма вика, това е изтезание. Вика, изтезание, инквизиция, няма значение. Това е положението. Казвам, че нали, някакви, не знам, в някакви рамки, аз нито съм им фен на тях, нито, но ни минават си някакви рамки. Относно гафовете на прокуратурата. Сигурно, да. Четеш, Елена Динева днес се разбира, че на Елена Динева са вдигнати запорите. Отменени са, да. Това отменени, това се загледа. Както са отменени запорите и на един от най-близките хора на Васил Бошков, Александър Тумпаров. Да. Поне се оказа, че тези запори са правени по абсолютно произволни суми от дадени от НАП София. Това още веднъж говори за извинявам се, за сериозните безобразия, които са по цялата верига на така наречените правоохранителни... До кога, бе, Сашо? Моля? До кога? Единственото спасение е новите избори, прави се, разпуска се и дано да имат мнозинство, поне нормални, интелигентни хора и партии. Прави се, разпуска се сегашния Висшия съвет, избират се на тяхно места професионалисти, не като тия сегашните, и избират, освобождават сегашния главен прокурор, избират нов главен прокурор, човек с... Така е, но преди малко, само така, да ти кажа, професор Пламен Киров казва, възможно е изборите да бъдат отложени, защото сегашната конституция предвижда тази възможност при извънредно положение. Нищо няма да ме очуди, до месец ноември могъл да остане на власт Бойко Борисов. И 2-1 да... И 2-1. Нищо няма да ме очуди.
Естествено, че нищо няма да ме очуди. Аз лично се съмнявам, поради моля всякакъв, но Бойко е страшно страхлив като политик и това е доказано. Но все пак това е преподавател и специалист по конституционно право. Той, за да прави тези предположения и изводи... Не, не. Тук не става дума за предположението. Тук очевидно това го позволява конституцията. Само, че тук вече... Не могат да се правят избори по време на извънредно положение. Окей. Ама ние сме до края на март. Даже не сме до края на март. До края на януари мисля, че беше. Не, до края на март е. Предложи здравния министър до края на март, но в крайна сметка решението е до края на януари. Не, януари, ако не се лъжа. Нека да... Но мисля, че до там беше. Го... Да, презумче обаче беше, ми казва прекалено беше прозрачно, да бъде удължено. Да. Да е до края на март, заради и по избори да се правят. И защото до края на март даваме по 50 лева на пенсионерите. Да. Така, тъй че... Добре, така, отиваме към... Да. Ето сега. Към триот. Жената на Ердоган е тук. Естествено, че е Ердоган, ама виж зад жената е Ердоган, коя е? Коя е онази с вратовръзката? Не мога да позная. Еми не можеш да познаеш, защото това е жената на люксембургския премиер. Така ли? Жената с вратовръзката. От да, там имаше такава история. Да, да, и си спомнеш тази история. Така че отиваме към триото. Да. Едно от нещата, които триото коментира е... само да кажа, триото са три красиви жени. Жени Кълканджиева, Елена Ангелова, която е адвокатка, занимава се с сложни... Разбрахме днес, да. Да. Ромина Тасевска, жената на футболиста Дарко Тасевски. Едната е с едно, другата е с две, трета е с три деца. Страшно интелигентни, отворени жени, които сумати години след като станаха мис, нарочно сме да ги избрах такива, защото сега ще ми иска достатъчно компрометирани като конкурси, като и така. Тези това жени... Това е на жени конкурса. Това е на жени конкурса, да. 95-та година, представи си. Mm-hmm. Както и да е. Те от тук, моята идея, както от ромото трио, което ще участва следващия петък, поведнъж в месеца и опиумното трио, да си казва мнението си, до вечера говорят за Бойко Борисов, мачо ли е или нещо не. Друго. И ще чуеш доста интересни неща от тези жени, които очевидно, освен всичко друго, разбират и от мъже. Те могат да си позволят да говорят. След това ще видиш как говорят за моделката Мис Бикини от Барселона. Бойко Борисов къде е? Ами радва се на всенародната любов. Така че обясняват защо и властта като афродизиак, обясняват поведението на Караянчева или по-скоро необяснимото поведение. С две думи само, как я охарактеризираха те? Като жена без достоинство. Не може такова нещо да се търпи. Защото това са пак са елитни дами, които да, са не може такова нещо конкурси, да, не да, само в България, но да, и по света. Да. Да се търпи. Другото, което е, не знам дали имаме да, малко от... модната икона с или без кавички Деси Радева да пуснем, коментират, където едно от най-силните им неща е, че... Еми, ако имаме колеги да излъчим... Това е, което Деси Радева дават конкретни насоки какви трябва да са тоалетите на Деси Радева, колко... За жената на Макрон я коментират също така с неприлично къст пола, което беше най-влево на екрана. Тя е на прилична възраст, може да бъде с неприлично къса пола. Така че жени, защото те са опитни жени, да. Моите експертки, казват, нормално ли е Радев да е с черен костюм, а жена му да е на такива цвечета, да. Как трябва да има синхрон между начин на обличане и на двамата. Въобще, сума ти неща, които, честно казано, трудно човек, който не е толкова навътре в занаята да може да... И другото, което накрая жени призовава някой да помисли за хората от модния бранш за някакви компенсации в цялата тази криза, защото се оказва, че те са... Никой до този момент не се грижи за тях. Много любопитен фрагмент е темата за Слави Трифонов. Да. Защо Слави Трифонов е сам? Да. Самотен. Защо... Няма жена до себе си и дали няма жена до себе си.
Защото, примерно, Жени, това е големата му любов на Слави, за което той плака от екрана. Така че и за в бъдеще, това, което мисля, ще подобни теми и подобни най-популярни фигури в нашия политически шоу. Много... Това е новия мъж на Маги, която, от когото има и детето. Хубаво, защото това са много дефицитни теми. Абсолютно, в ефира. Да. Абсолютно. Не, ще чуем интересни и неочаквани неща за самия Слави, говорен от тия красиви жени. Накрая, разбира се... Много хора няма да могат да си изгледат любимите сериали, защото това, което казваш, е доста интересно. Накрая, защото ние сме евро все пак, но се превръщам в World.com. Така си реч, една словенска моделка, Мелания, а това е Мераклията Доналд. А това е порнозвездата Сторми Дениелс. Това е Мелания... като девойка. Да. Нищо общо няма. Та, говорим за забежките на Доналд Тръмп. Той с тази порноактрисата е имал афера според порноактрисата, когато е била тази жена, която е била бременна или току-що родила сина. Жени Калканджиева ми казва, вие знаете, че аз бях в подобна ситуация, как се преодолява това ще демек мъжа, шевливия мъж. Така че, и по тая линия имаме крайно любопитна информация и коментари. Те дават своята прогноза, ще се разведе ли Мелания или не. Тръгна такава хроника из медиите, че да. Да, и още нещо, което е интересно. Има ли Мелания любовник или няма любовник сега? Не знам. Какво нещо е жени с опит? Когато жени с опит ти говорят, както имаше в някакъв разказ... Ухажори може да има, но любовник... Така, както имаше някакъв разказ, говоря за някакво парти. Да. Тук се бяха събрали жени с минало и мъже с бъдеще. Сега, уважаеми го искаш ли сега аз да те изненадам тебе с една снимка? Така. Ще помоля Ирина да я пусне. Това да видим, невиждана до сега снимка показва принцеса Даяна, представи си, на яхта с българския княз Кирил Преславски. Чудесно. Тя бе публикувана в Инстаграм, страницата на бизнесмена Джан Карло Джамети, партньор на дизайнера Валентино, който няколко пъти през годината е качвал кадри от същия ден. Така. Този път той публикува две снимки, на които показва приятелството си с Даяна. На първата са на официална среща, а на втората с британската принцеса и българския принц. Ето. Прекрасно. Кирил е, аз много го харесвам като фигура, излъчване. Нямам представа иначе какво представлява. Даяна си е просто една девойка, която попада на неподходящо място в един доста сбъркан съпруг. И не случайно нейната биография е свързана с сумати за бешки от коняри до бизнесмена на Доди Алфет, с когото катастрофираха. Да, благодарим на колегите от 24 часа, защото там е тази информация. Да не говорим, че не за първ път, във вестника, ако кликне човек, ще се разбере, че по всяка вероятност малкият син Хари не е от Чарлз, бащата не е Чарлз, а тази червена гъста коса, единствено в целия род, другите са плешивци, включително и брат му Уилям, че това е на един друг, който там в американски National Enquirer имаше материал, кой е бащата на Хари и така нататък и така нататък. Може би не случайно Хари се отдели от кралското семейство, знаейки. И богатите страдат. И богатите страдат, разбира се. Така че, като тръгнем по тая линия, въобще скоро имаше един материал, скандал с едно скандално интервю на Даяна, което е дала за BBC, представи си, и вече разследват дали журналиста, който е взел интервюто преди това, за да предизвика гнева на Даяна, не я е подлъгал, че агенти на Скотланд Ярд са я следили по заръка на мъжа си и тя в своя яд наговори тогава в това знаменито интервю, сумата неща срещу Чарлз с Камила, връзката му и т.н., защото може да се окаже, че Чарлз е бил с Камила, айде така, бил с Камила дори в деня на сватбата. И какви ли не долнопробни неща, иначе за тая така голяма
каста, иначе се има за много такива специални, възвишени, наречени кралски особи и тем подобни. Или пък онзи, който испанският крал, да, не сегашния баща му, където го съдят за корупция и се изпокрил някъде в Дубай. Сега искам така, да ти кажа една новина. Също мираклия. Да. Шведският крал е тотален мираклия по нощните клубове на Стокхолм. Той на нямаше ли проблеми с коронавируса напоследък? Не мога да ти кажа. Добре. Една новина от сайта на 24 часа току-що. Жан Виденов е съкратен като преподавател в Пловдив. Не се е пенсионирал. Той е на 61 година и му е рано. Се обявили от НОИ. Еми... Аз, защото първата новина беше, че се пенсионира предварително, а сега да. Идва едно уточнение. Еми, какво да ти кажа? Не знам, Жан Виденов е един от малкото, които може да е всичко за него, но в никакви далавери не се е намесило. Не успяха, да. Не успяха никога, абсолютно чист. Може би и това му изяде главата, че като такъв човек няма място в нашата политика. Преместил се да живее в село. Това е. Не, важна е тази новина, защото все пак беше министър-председател. Да... Тя е важна. Един от гостите ми до вечера е доктор Гълъбова, да. Защото интересно е, че в Софийския университет и лично и ректора Герджиков много силно се задействаха. Етична комисия, група студенти за лекциите на професор Мирчев. Има ли език на омразата, няма ли... В същото време, пълно мълчание по линия на безчинствата на Стойчо Стойче по адрес на доктор Гълъбова. Там среднощните му, който се правеше наклон, отделно това публичното му показване на среден пръст. Тя има писма до ректора. Той е отговорил много бързо. Ще разберете за какво става дума. Но и ще видите изумлението на доктор Гълъбова, защото аз си казвам, тя, както каза, такъв човек с такова поведение няма място в Софийския университет, където аз съм го завършила, баща ми там е завършил и така нататък. Аз само добавих скромно, ами този водещ от БНТ, който показва от екрана среден пръст, който трябваше да не бъде допускан изобщо до БНТ, а сега е генерален директор на БНТ. Той тогава беше водещ на едно тогава предаване. Тогава беше на предаване. Нали, въобще, особено в сферата на морала, какво да ти кажа, говорим за служебния морал, такъв обществен морал. Иначе дали, това в сферата на морал се сетих за коментарите на девойките, за Бойко и за моделката от Барселона. Те казват също така изключително любопитни неща за нея и въобще за отношението, политици, млади момичета. Така, въобще мисля, че има какво доста да се види днес. И от тяхната премиера като опиумно трио. Ще гледаме и ще очакваме с интерес. Плюс това има само 3 часа и 10 минути до началото на предаването. Не толкова много време. Благодаря ти, Сашо. Благодаря ти за гостуването в нашето предаване. Винаги е приятно с тебе. Още и аз благодаря. Сега е време за реклама.